Здравейте! Ако си тук, значи имаш нужда от код за спокоен сън. Знам какво е. Лягаш, но мозъкът ти не спира да работи. Днес ще ти дам формулата, за да хакнеш безсънието и да заспиш бързо. Готов ли си? Започваме. Започваме с детска поза. Сви се на топка, сложи си челото на земята. Това е твоята безопасна зона. Вдишай бавно през носа. Вдишай и издишай. Вдишай и издишай. Пусни всички мисли, които не ти ляват. Всичко може да почака до утре. Сега код 2. Усукване. Легни по гръб, свий колена към гърди, остави ги на една страна, а главата на друга страна. Ръцете извън тялото, на една страна и на друга страна. На една страна и на друга страна. Това е като да изтискаш напрежението от гърба си, натрупано от деня. Дишай дълбоко. Дишай и издишай. Дишай и издишай. Всяко усукване е рестарт за тялото. Смени страната и повтори. Сега най-важният код 3. Дишане. Това е моят хак за паника. Запуши си едната ноздра с палец. Дишай през другата. Смени. Дишай дълбоко. Фокусирай се само върху въздуха, който влиза и излиза. Това е твоят ключ към спокойствието. Код 4. Пълно изключване. Шавасана. Легни по гръб, пусни ръцете и краката. Затвори очи. Аз ще ти говоря тихичко. Отпусни врата, лицето, челюстта. Повтори си на ум. Тялото ми е тежко. Аз съм в безопасност. Аз съм спокоен. Аз ще съм тук, докато ти дишаш. Браво! Ти въведе код за спокоен сън. Надявам се, че сега си супер отпуснат. Използвай този урок всяка вечер. Не забравяй да се абонираш за моя YouTube канал. Йога с Вики. Чао и лека нощ!